Утрото на 30 август, още с ранните златни галящи лъчи на слънцето и синята нежност на небето, обещаваше да донесе много празнично настроение за всички деца и по-пораснали такива, както и за работещите в семейен център Мария, град Варна, където още с влизането ми се откриха малки цветни красоти, изрисувани бутилки, морски пана, облепени с мирички, цветя от салфетки и още и още. Този вторник им предстоеше път до ботаническата градина във Варна екопарк, който обещаваше безброй приключения и положителни емоции, в които се включих и аз. Ето, че пристигнахме и съвсем неусетно всички бяха въвлечени в забавни игри. За целта бяха разделени в два отбора, чието имена измислиха сами – Батман и Горски малини. От този момент им предстоеше търсене на съкровище, но преди това всички се научиха как да се справят сред природата, как се използва компас, как да покажат чрез морсовата азбука SOS. Научиха, че водата от някоя река в природата първо трябва да се пречиства с специални таблетки преди да се пие и как се прави огън. Междувременно, повече за семейен център Мария и за проекта Гората и ние, благодарение на който това приключение беше реалност, ни разказа Мария Чанкова, която е ръководител на проекта. Мария Чанкова се казва, ръководител съм на проект Гората и ние, който е финансиран по програма Младежки проекти 2011 на община Варна. Нашия проект на семейен център Мария е, можем да кажем, една уникална практика, тъй като имаше за цел да направи една програма, която е адаптирана за свободното време на лица с умствени затруднения, но с участието не само на потребителите на Център за социална рехабилитация и интеграция Чайка и дневен център Ревера, но и да бъде подходяща за включване на доброволци, които да участват в целия процес на реализиране на проектната идея. Проектната ни идея е да насърчим младите хора на Варна да участват в такива благородни каузи, хуманитарни каузи с една много особена група, която почти не се разпознава от нашето общество, и да покажем, че тези хора търсят приятелството. Младите хора от двата центъра са много отворени за общуване, имат много умения, но им трябва много голяма подкрепа. И всъщност нашия проект включваше едно обучение съвместно между доброволци, заедно с младите хора от центровете. Обучение, което е тематично различно. Самото обучение се свързва в интерактивна среда с много различни техники за обучение, тъй като самото съдържание на обучителните модули е доста сериозно. То включва оцеляване сред природата. Всъщност тези млади хора нямат къде да научат така елементарните правила за оцеляване сред природата. Те се запознават не само с предизвикателства, които може да се случи в едно такова непознато пространство, но те се запознават с всички средства за оцеляване. Дори нашите доброволци научиха много повече също в тази програма. Те също не познаваха нито работа с компас, нито истинските средства за оцеляване с подръчни средства в гората. Така че през цялото време на това обучение вървяха и много директни контакти, много общуване, много смях, много емоция. Всъщност това е един така надграден модел, мога да кажа, или пък мога да кажа, това не е наша добавена стойност към проекта, защото емоциите, усмивките е нещо, което не беше записано и писано като очакван индикатор за промяна. Друго, което бих искала да споделя в рамките на този проект, действително тази програма, която ние в момента ориентираме от една страна обучението в семинарни условия, втората страна беше практическото обучение. Действително 2 пъти имахме занятия на открито, за да могат да продължат всичко това, което е научено в семинарни условия. Но този проект включи една така особена задачка. Тази програма, която ние създадем за нуждите на проекта, тя да може да бъде мултиплицирана и да се използва с сродни целеви групи. Така че ние имаме готовност нашия проект Гората и ние да продължи с нови умения, с нови техники за справяне. Разбира се, за нашата целева група е много важно всичко да се повтаря, всичко да се експериментира отново, да се напомня отново. И считам, че подкрепата на община Варна беше много важна. Това е един проект, който се струва да бъде продължен.